Здравейте, потребители от Опасен проект 1965. И днес ще снимаме на Hide and Seek епизод, не знам кой. Аз съм Фенс, човек. Ти сикър ли си? Не, аз съм Торч. Торч? Ей, Торч! Виж на къде си тръгнал сега. Ела тук, аз знам едно място, където можем да се щъкаме. О, човек, ти си Фенс. Фенс, да. Фенс. Аре, най. Фенс, той Фенс. Като го кажеш, някой ще си помисли нещо като Фенс, бе. Мафия, ще нафани, ще ни фани. Ще нафани на местопрестъплението Майами. Местопрестъплението. Качвай се и тук, качвай се. Мама му да иде. Качвай се. Качвай. Пазите гърба. Изчакай, лак. И на мен ми лаги тук. Да не съм те заразил. Човек, синикърът е под нас. Под нас. Да, е под нас. Аз... Прав си. Е, тук. Виж, човека е на този покрив, можем да се щъкаме. Чай сега ще привлека тук един сика. Ето с мафия го привличам да дойде на покрива и ще се скрие от него. И защо го направи? Аз О, виж, още един блок идва към нас. Ела да го посрещнем. Каблстоун. Става напрегнато. Ай! Кой е въпрос? Малто сме уби. Чай, ще някой да писа в скайп. Човек, не трябваше да го привличаш. Добре. О, при мен има някакъв и не ме забравя. То спакилна, Човек! Едни минаха по мен. Ти още ли си на покрива? Не, в момента ме убиват. Да, видях. Дано аз не са го убили, аз ще го килна. Тя хора, виждате, е много напрегнато става тук. Мъна напрегнато, човек. Мъна напрегнато. Мъна. Стил. Те убивали ли са те, докато си бил сикър? Ти добре ли си, бе? Никой не може да ме убие, когато аз съм сикър. Никога. Ние сме били много хора, докато са били сикъри. Еми, като се съберат една такова и го ступат, може да го убият. Съберат 5 човека и няма да го убият. Бе, 5 човека може да го убият, защото аз съм убила сикъри. Той аз съм убила. Нали, да не се хваля, ама. Човек, те са много добре скрият, да ти кажа. Да е. Тук. Човек, много мразайте, човек, като изляза от замъка да не мога да се прибера после. И що така? Тук е някакъв крафтинг. Да ти кажа, тия блокове, където са крит, изгледат някак по-особено, нали? Да, не знам. Не знам аз. Зависи къде се скриеш. Да. Веднъж ми се падна грас и ме убиха пак. Дори бях грас блокче. Човек, тук има едно такова, където има един санд. Има едно такова, където има... Ей, ти къде си всъщност? Ела тук. Ей, виж ма, ела тук. Виж, човек, тук като си санд, тук като си санд, хора, тук като сте санд, тук можеш да се скриеш. Да е. Това е много хитро. Просто влизаш и никой няма да забележи. Това ти каза да убиваш по-лесно, тук трябва да познаваш мапа. Трябва да си играя много пъти. 6 секунди. Окей, хората, аз... Още една игра. Човек, аз непрекъснато си държа бутона на той. Непрекъснато. Всеки един блок може е такова, така че аз се държа постоянно меча. Да ми би. Къде си? В Германия съм. Чакай ми. След малко идвам. 15 секунди. Човек, виж ме.
О, някакъв ме удари, чакай малко. Биго. Представи си. 4, 3, 2, 1. Свършихме. Айде. Добре, още една игра. Ла. О, всички спамят. Спам. Човек не му е напише едно нещо. Ти как обичаш повече? Да си сикър или да си хайдър? Хайде, И аз. много по-готино. Много по-готино, нали? Пък като Да, си сикър човек. е много смотано. Да, човек, веднъж се паднах музикална кутия и един права всички музикални кутии до мен ме пропусна и даже стъпи на мен и се оглеждаше се за хора. Сериозно. Да, беше стъпи отгоре на мен, права всички музикални кутии до мен и само мен пропусна. И дори, Тоест беше, сигурно е бил много тъп. и дори се качи отгоре върху мен. Ма ти текнаха 2 капки пот. Да. Човек, и аз О, Маля, аз съм Диня, ти? И аз. Сериозно, ти ли си Пупкин, Диня? не Диня. Да, това съм аз. Не, аз съм Диня, бе. А ти какво си тиква? Пупкин. Аз съм Пупкин. Диня. Диня. Не. Това съм аз, виж, ето това съм аз. Да, знам, аз съм тиква. О, спанаха го той. Спанаха. Шет! Шет! Fuck you. Хузър, той ще ма килне. Някакво куче ме бие. Що Вече такова видях. куче? Ей, Хузар. Хузар, виж ма, бе. Още в началото ме Хузар биха. на покрива съм. Хузар на покрива съм. Видя ли един, той детето ме уби ми пише стоманена тиква. Той убиха ли те тебе, бе? Да, аз бях тиква и даже ми писа в Тук чата. се бият с някакъв енвил. Убиха ли някакъв енвил? Ние го убихме. Мафия го убихме. Виж, аз съм на покрива тук, я на покрива. Не ма кили обаче, аз съм. Сори, идвам. Хузър! Ще ма килне. Ще ма килне педалчето. Не говори така за него, той ми е приятел. Хузър? То ще ма килне! Това ще ма килне! Това съм аз, тази Дина, не ма килете! Не! Не може! Не! Това беше голям гръщен. Мамка е мръсна! Фък! То ще ма килне! Мафия! Оле! Омага, човек! Човек, това го включи в началото за интро. Да, това ще се сложа определено в началото. Ма не знам как. Ама видя ли колко сложно ме убиха? Но убиха ли те? Да, човек! Това! Човек, Човек? аз вече съм си карай. Ако знаеш как крещеше. Човек, това много обичам те да креща по клиповете. Що? Човек, много яко се чуя, като гледаш клип. Знака на дропър, ако си му гледал на знака да дропър. Да, най-готините клипове, да дропа. Там беше да се пукнах, човек. Човек, не можех да дишам от смях. И аз така човек. Просто притегнаха ми сълзи буквално. Сързи ми паднаха, човек. Да, пуках се, не можех да дишам от смях. И аз така просто как удреше стола. Клавиатурата е спукал. Той ще ли го е направил? Толкова силно, че се заглуши тъй микрофона. Чакай едно такова. Да, ми гледали като щеше да вдига тост, когато другия мап измислиха. Когато да дропър 2, където измислиха. Нов да дропър. Аз не искам да играя да дропър, ще с ням определен да креща. Да, извикай ме и мен да играем двамата. Да, че падне викане. Той са в едно играеш, май. Махти, човек! Къде падна? Какво? Махти. Човек, този клип. Ти, колко абоната имаш всъщност? 28. Все пак,
Нямаш толкова много, но нямаш и толкова малко. Виждал съм хора, където са сняли 100 клипа, пък имат 2 абоната. Това е смешно. А ти Един колко ми викал 10 клипа, 7 абоната е изкарала. Аз О. как от 20 клипа изкарах 20 абоната. 28. Как? С кеф. С кеф, подкупвам ги. Шегам се. Не сега, той Шегам се, всеки, който добавя в скайп, го карам се абонирайте. Добре, този клип мисля, че стана много дълъг, хора. Това беше, съжалявам, че няма да довърша играта, ама няма да мога да го вкача чак този клип. Така че, чао.